Здравейте, отново сте с Техносектор БГ. В това видео ще ви покажа как да инсталирате мини камера A9, която работи с приложението V720. Приложението е съвместимо и с Android и с iOS системи. Така, отваряме си скенера. Сканираме QR кода. Тук приложението V720. Така излизат разни реклами. В случая може да го изтеглите от Google Play Market, от App Store или да се изтегли директно като приложение. Аз избирам Google Play Market. Аз съм го изтеглял и инсталирал предварително. Просто го отварям. Така, сега имаме приложението. Трябва да включим камерата. Камерата има два бутона. On-Off и Mode. В нашия случай в дясно е On-Off, в ляво е Mode. Задържаме On-Off бутона. Камерата почва да мига. При първоначална инсталация трябва да я ресетнем. Задържаме Mode бутона няколко секунди и тя почва да мига участено. Така, сега оставяме камерата на страна. Приложението. В приложението избираме нова камера. Add Device. Така, телефона трябва да е включен с включен Bluetooth, става по-бърза инсталацията. Селектираме си мрежата. Ето е моята мрежа, OneTech BG. Така, аз съм си въвел, понеже съм инсталирал вече една такава камера и имам въведена парола, която се е запаметила. В случая тук трябва да е вашата Wi-Fi мрежа, а в долното поле паролата на Wi-Fi мрежата ви. Следваща стъпка. Така, мрежата и инсталацията започва. Готова е, инсталирана. Инсталацията буквално е за няколко секунди. Така, избираме си тук вече за къде инсталираме. Имаме различни опции. Може персонално име да се въведем. И аз примерно си избирам Office. Enter. Така, готови сме. Ето, камерата се появи веднага. Плейваме. Ако сложите слагате една SD карта, в случая показва, че няма SD карта и почва да записва. Качеството е прилично за цената. Под видеото ще има линк към обявата. Това е. В комплекта имате камера, кабел за зареждане, стойка за бърз монтаж, инструкции с QR кодче и това е. И камера. Техносектор БГ.